Мусът е динозавърът, който най-много прилича на днешния щраус. Този динозавър прилича на днешния щраус. Слънце, виж, този динозавър прилича на днешния щраус. Също така е най-бързият динозавър. Може да спринтира с 80 км/час, което го прави по-бърз от състезателен кон. Винаги на щрек той е способен да побегне с пълна скорост, щом се появи някой хищник. И чета последната глава от книгата. Чуваш ли? Да. Утре ще видим близо до динозаврите. През периода креда във въздуха и океаните еволюират и други чудати животни, които също са влечуги, но не са динозаври. Ето това ще стане през 2000. Чуваш ли? Да. Плезиозаврите формират семейство морски влечуги с дълга шия. Елазнозавърът е най-големият сред тях и е дълъг 13 метра. Има малка глава, но с дългата си шия може да достигне ятата от древни скаридия, с които се храни. Морските влечуги не са риби. Те трябва да излизат на повърхността, за да дишат. Това е птеранодон от семейство птерозаври, които населяват земята през Триас. С разперени криле достига 9 метра. Няма пера, но има плоскостен снег и криле от кожа. Колкото до гребена, вероятно му е служил да се ориентира. Още по-зрелищният Кецалкоатъл има размах на крилете, колкото малък туристически самолет. Той е последният птерозавър. Прочетах ги. Слънце прочетах и стига вече с... Айде, оставям книжката и заспиваме. Нали така? Да. Айде, чао, хора.